Добро утро, прекрасни хора! Днес искам да ти напомня нещо изключително важно. Разполагаш с нещо феноменално силно. Разполагаш с нещо, което има огромна сила и дори не го осъзнаваш. И много често, вместо да го използваш в градивен план, ти го използваш в деструктивен план. И това е твоето въображение. Само си помисли. Абсолютно всяко нещо, което в момента виждаш около себе си, абсолютно всяко едно нещо, първо е било в нечие въображение, първо е било в нечия представа, първо е създадено някъде там в мисловните пластове на някой човек, който е дръзнал да поиска нещо различно и тогава то е било реализирано. Всяко нещо, което виждаш около себе си в момента, първоначално е било в нечия представа. Това е причината толкова бързо да се развива в днешно време света. Ние много пъти сме си говорили в студията ни как буквално ако се върнем 10 години назад, света и начина по който сме живели няма нищо общо с това, което се случва в момента. Ако се върнеш 20 години назад, ще осъзнаеш какъв буквално квантов скок сме направили само за 20 години. Цялото човечество. И то продължава да се развива с толкова главоломна бързина, че ние буквално не успяваме да го настигаме с неговите темпове. И всичко това се случва, защото все повече хората дръзват да мечтаят, дръзват да искат нещо, което никога до момента не са виждали. Дръзват да създават във въображението си всичко това, което биха искали да преживеят. Помисли обаче за какво основно използваш твоето въображение. Дали много често не градиш през твоето въображение едни картини, които не са никак приятни? Дали не създаваш в твоето въображение едни картини, които са по-скоро песимистични, едни картини по-скоро са страховити, отколкото приятни? И дали всичко това, което ти създаваш в твоя ум, и дали всичко, за което използваш твоя феноменален инструмент, с който разполагаш, не го правиш за да градиш или по-точно да създаваш твоята реалност, но в не много конструктивен план? Защото въображението е изключително мощен инструмент. Всичко, което можеш да си представиш и да почувстваш, то вече е реалност. Всичко, което можеш да си представиш и да го усетиш, е на път да се случи в живота ти. Разполагаш с нещо удивително феноменално, а много често си позволяваш да го използваш в деконструктивен план. И после, когато тези неща, от които се страхуваш и които дъвчеш във въображението си, се чуди защо идват в живота ти. Ами защото ти си ги поканил там. Един от най-великите учени, които въобще човечеството е имало, Алберт Айнщайн, един удивителен учен, който е имал невероятни знания. Той е казал следното нещо. Въображението е по-силно от знанието. Знанието е ограничено. Въображението е абсолютно неограничено. Айнщайн, който е учен, който е човек на фактите, е казал, че въображението е по-велика сила от знанието. Айнщайн го е казал. Само си представи какви знания е имал този невероятен физик, учен човек и който до ден днешен ние продължаваме да изследваме, който до ден днешен е една абсолютна енигма за всички нас. Един изключително интересен човек, който безкрайно много използва въображението си, който е стъпвал на много здрав фундамент, фундамента на науката, и който, стъпвайки върху фундамента на науката, е продължавал да твърди, че въображението има много по-голяма сила от знанието. И той е бил абсолютно прав, защото всичко, което можеш да си представиш, то вече е на път да се реализира в живота ти. Всичко, което можеш да си представиш, всичко, което имаш в живота ти, то първо е била някаква представа, която е възникнала там.
някаква бегла представа, която постепенно е започнала да се формира. Нека си помислим как, примерно, един архитект създава своето творение. Той първо вижда своята сграда или онова, което е седнал да сътворява. Той първо си дава малко време, за да я оформи в съзнанието си, за да се опита да я види, за да се опита да я създаде във въображението си и чак след това сяда, за да я създаде като конструкция върху чертежа, върху листа, на който той сяда да създава тази сграда, или по-точно. Първо, един архитект и всеки творец го прави, а всеки един човек е творец на своя живот. Първо, виждаш онези неща, които искаш да дойдат в живота ти, в своето въображение. Там започва да се оформя първата представа. Там идва първото семе. Там идва първото семе с едно невинно желание. После, към тази първа представа, започва да се добавят още и още штрихи, усещания, детайлчета. И когато започнеш да оформяш картината в детайли и когато можеш да почувстваш онова, което вече си създал във въображението, ти се превръщаш в най-великия творец, в твореца на твоя живот. Ти се превръщаш в архитекта на всичко онова, което ще дойде в живота ти. И всичко това започва от едно семе, посято във въображението. И всичко това започва от нещо, което ти никога най-вероятно не си виждал наоколо. Или всичко това, което си видял и което много ти е харесало, и което си избрал да задържиш в ума си, и което си започнал след това да моделираш по твой собствен вкус, по твое собствено усещане и потребности. Разполагаш с нещо изключително ценно. И това е, което създава твоята реалност. Те първа все повече ние човеците ще осъзнаваме колко много сила има в нашето въображение и колко много всичко, което поискаме във въображението си, всичко, което моделираме там, всичко, към което отново и отново се връщаме, всъщност идва рано или късно в живота ни. Въпросът е, как ще използваш този феноменално силен инструмент? Дали ще го използваш като градиш в ума си и създаваш едни такива картини, породени от страховете ти? Защото много често въображението рисува картини, породени от нашите страхове. Всички онези неща, от които се страхуваме, всички онези неща, от които се притесняваме, те рисуват много силни картини. Те конструират много силно върху чертежа пред нас и градят нашето бъдеще. Или решаваш да се откажеш от страховете си, или по-точно от онези неща, които не са много конструктивни и положителни в живота ти, и решаваш да създадеш въображението си чисто нов сценарий, чисто нов архитектурен план на живота, който искаш да имаш от този момент нататък. Това избираш ти. Ти имаш силата да създаваш. Ти имаш силата да твориш архитектурния план на твоя живот в детайли. Как точно ще го използваш, ще осъзнаеш ти. Но това, което е важно и което ми се иска да направиш още днес, е да осъзнаеш какви са предимно картините, които рисуваш във въображението си. Дали те са предимно апокалиптични, дали те са предимно песимистични, дали те са предимно в сиво-черната, скучна и по-скоро базирана на страхове, комплекси, притеснения и нискочастотни емоции, които преживяваш, картини. И ако ловиш подобно нещо, веднага да насочиш вниманието си към онази част от теб, към онези много приятни преживявания, които имаш, към онези много приятни мечти, които понякога дори не дръзваш да пуснеш като пеперуди да полетят в живота ти. Заменяй и наблюдавай. Всеки път, когато осъзнаеш, че си тръгнал да създаваш въображението си не много приятен архитектурен план, не много положителен план за бъдещето на живота ти, просто вземи
една своя красива мечта и започни да я оформиш във въображението си. Ето за това нашите медитации работят толкова много, защото във всяка тема, на всяка медитация, тъй като аз съм се погрижил да имаме една огромна палитра, във всяка тема аз те провокирам, аз те водя постепенно по пътя на това да създаваш във въображението си красивите картини на твоето бъд, на твоята бъдеща реалност. Когато си в алфа частота на мозъчните вълни, затова въображаемите красиви мечти идват и те навестяват обикновено, когато ти е спокойно, обикновено, когато си потънал в една много приятна хармония, обикновено, когато си така леко съзерцаващ себе си или процесите, които се случват, но в едно много приятно състояние на очакване. Затова обикновено мечтите и въображаемите прекрасни образи те навестяват много често вечер, късно, когато вече си се отпуснал, когато вече си оставил да изтъкат някакви битовизми от мислите и от вниманието ти, тогава всъщност те навестяват тези прекрасни неща. Тези въображаеми обаче красиви картини. Онези красиви неща, към които ти се стремиш. Затова толкова много работят нашите медитации, защото ти си воден първо да създадеш във въображението си света, в който искаш да встъпиш. Първо да начертаеш във въображението си архитектурния план, който искаш да изпълни и да осмисли живота ти. Всяка една въображаема мисъл, която минава през ума ти, има намерението, потенциала и стремежа да стане реалност. Вселената изгражда и изпълва със съдържание всичко това, което ти създаваш в твоя вътрешен план, като един мисловен градеж, като един въображаем мечтателен поток. Вселената изпълнява всяко нещо, което стои в твоето въображение. Затова много внимавай да го използваш градивно. Това е вълшебството на нашите медитативни практики. Всеки път, когато се отпуснеш, всеки път, когато се оставиш да бъдеш воден, да отпуснеш цялото тяло, да се потопиш в една много красива и вълшебна вътрешна среда. И когато започнеш да изграждаш в мисълта, в усещанията, защото много важно е всяка картина да идва с усещания. И слушай ме много внимателно, защото сега ще ти дам един много силен ключ. Много често се питаш защо хубавите неща, които си представяш и които изграждаш като картини във въображението, се случват по-рядко, отколкото негативните неща, които се случват във въображението ти. Отговорът е точно този. Защото когато си представяш не много приятни и позитивни неща, ти излъчваш много силна негативна вибрация от теб. Много по-силно и много по-лесно си представяш не много приятните картини в живота ти. И малко по-трудно ти е, когато тези картини са със знак плюс, когато тези картини са с положителен знак. Затова по-често се манифестират в живота ти, много пъти ми се оплаквате от това, не много приятните картини, които виждаш в съзнанието си. Те много по-бързо стават реалност, защото ти ги имплантираш с тази много силна отрицателна енергия на страх, притеснение, тревога. Страховете, притесненията и тревогите имат голяма сила да материализират, както и онова прекрасно, вълшебно и възхитително, мечтателно вливане в потока, в което се вливаш, когато медитираш. Затова медитацията е толкова силен контрапункт на съвременния начин на живот, защото всичко, с което сме бомбардирани в ежедневието, произвежда по-скоро негативни вибрации, емоции, страхове в нас, отколкото позитивни. А силната негативна емоция е изключително силна. Ти я преживяваш много дълбоко, ти я преживяваш много истински, докато рисуваш във въображението картините на страховете си. Обаче това, което ще ти кажа и което е изключително ценно и което много ще ти хареса, положителната емоция, положителната мисъл, положителната въображаема картина е хилядократно по-силна от негативната.
ако можеш да въплатиш в нея емоцията, ако успееш да го създадеш в ума си и да го почувстваш, то вече е на път да дойде в живота ти. Ако се умееш да го създадеш във въображението си и да го почувстваш в много приятен аспект, то вече е на път да дойде в живота си. То вече е тръгнало към теб. То вече е започнало да се реализира. Това е вълшебството на медитациите, които правя. Това е вълшебството на нашите практики, които ми казваш непрекъснато, че обожава, защото те те провокират по един много лек начин да влееш във въображаемия поток на съзнанието си красиви картини, в които след това да въплатиш високочастотното усещане. И когато тези две неща кликнат, когато тези два аспекта кликнат, тогава се случва материализирането. Тогава нещата започват да идват в живота ти. Това е причината толкова бързо да се развива света ни в момента. Толкова много дръзки хора дръзват да мечтаят и да поискат неща, които все още никъде не са видели. Само си помисли, всеки един ден ние ставаме свидетели на такива чудеса, от такива дръзки хора. Един от които е пожелал да направи пътувания в космоса, нещо, което е било напълно немислимо до момента. До човека, който е пожелал толкова много да облегчи домакините и момичетата в тяхната домакинска работа, че е създал някакъв робот, който може да се движи из дома и да го почиства, докато ти си на работа, например. Всички тези дръзки мечти, всички тези на пръв поглед чудеса, които изобретява науката и техниката, всъщност някога са започнали като едно семе, като едно желание на някого да помогне на някого, като едно желание на някой да направи света своя и на другите малко по-красиво място за пребиваване. И не забравяй думите на Айнщайн. Това са думи на един учен, не на един мечтател, защото ние някакси сме свикнали да определяме мечтателите като вятърничави хора, като лековати хора. Айнщайн е бил учен, който много здраво е стъпвал върху знанието и науката. И самия Айнщайн е казал: въображението е много по-силно от знанието. Въображението има една много по-голяма сила от знанието. Въображението ти дава много повече от знанието. И ако ти медитираш, и ако ти създаваш във въображението си тези красиви мисловни картини, които подплатяваш с вибрация, ти вече знаеш, че това е така. Ти вече си абсолютно уверен, че силата на всеки един от нас се крие в онова семе, което първо създава желанието, образа, мечтата, което първо създава твоята мечта във въображението ти. И след това цялата вселена ще се впусне, ще създаде конспирация, така че да материализира и да манифестира всичко това, което си изградил тук и тук. Ах, не е ли прекрасно? Сега те провокирам да затвориш очи буквално само за минутка. Затвори очите си точно сега, независимо къде си седнал и къде ме гледаш от телефона си или от лаптопа си. Просто затвори очи и мислено премини и си представи целия ден напред. Опитай се да си го представиш много бързо и леко. Опитай се да си го представиш как и всички задачи, които си поставил за днешния ден, се случват с лекота. Всички хора, които ще срещнеш през днешния ден, ще бъдат в твоята вибрационна частота. Денят ти минава с лекота, много пълноценно, много слънчево. Деня, в който ще научиш много прекрасни неща, деня, в който ще случиш много прекрасни неща. Ето така работи въображението. Първо е въображението и емоцията. И след това идва действието. Първо полагаш тази вибрационна подложка в мисълта и емоцията. И тогава се впускаш да действаш, защото действието без тази вибрационна подложка няма да доведе до добър резултат.
И само наблюдавай около тебе колко много хора има, които така здраво са се впуснали да действат, но те не са послали те тази вибрационна подложка. Затова е безценно, когато сутрин се събуждаш с кратката медитация, с кратката версия на някои от нашите практики, защото ти полагаш тази вибрационна подложка и то точно в ония аспект, от който имаш нужда. Дали това ще бъде свързано с изобилието в живота ти? Дали това просто ще бъде една огромна благодарност за всичко, което вече имаш и благодарност за всичко, което предстои? Дали това ще бъде кратката версия на практиката «Обичам и харесвам себе си», която ще те налее с супер-супер положителни емоции? Дали това ще бъде която и да е от любимите ти практики, които са актуални за теб? Не пропускай да започваш деня си с медитация, да полагаш тази вибрационна подложка, да създаваш тази въображаема картина. Въображението е като мускул. Ти имаш способността да го тренираш. Света на бъдещите хора принадлежи на хората, които умеят да управляват ума си. Света на бъдещите хора принадлежи на тези, които умеят да насочват, да структурират и да създават света първо във въображението си. Наблюдавай го и ще видиш, че това е така и ще получиш безкрайно много доказателства за това. Така че упражнявай въображението си, създавай въображаеми красиви образи на всички онези неща, които искаш да дойдат в живота ти. И докато минаваш през деня ти днес, всички красиви неща, които откриваш и които харесваш, мислено ги взимай и ги слагай във въображението си. Ако видиш влюбена двойка, ако видиш смеещо се дете, ако видиш човек, който помага на някого, ако видиш каквато и да е картина, която харесваш, която привнася така, че да се усмихнеш, привнася настроение в теб, вземи тази картина и я сложи някъде във въображението си, складирай я там. И когато ти остане малко време да останеш насаме със себе си, ще видиш колко такива съкровища си събрал в главата си. А тези съкровища ще имат силата да изградят онази твоя въображаема картина, която ще бъде точно създадена по твой вкус. Архитектурният план ще бъде точно според твоите нужди, потребности и желания. Защото всички хубави неща, които виждаш в ежедневието, ще ти помагат да изграждаш твоята картина, твоя свят, всичко това, към което ти би се стремил. Всичко онова, което можеш да си представиш във въображението, всичко онова, което можеш да изградиш във въображението си и да го придружиш с хубава емоция, то вече е на път към теб. Много медено, усещаш ли? Желая ти възхитителен, вълшебен, меден, дъгичен и много магичен ден да живееш точно днес. И използвай въображението си. Имаш нещо безценно. Използвай го, практикувай с него, тренирай го, прави го малко по малко, все по-силно, все по-градивно, да работи все повече за градивното бъдеще на живота ти, а не за деструктивното бъдеще на живота ти. Вълшебен ден, до скоро!